Здравейте, хора! Вие сте на нашия канал Sister Chocos и сте дошли на най-новото ни видео. Аз съм Мими. Аз съм Дарин. И в това видео с вас ще отваряме адвент календара Евелин, прозорче номер 8. Също така на всички искаме да кажем честита нова година! Пожелаваме ви в тази 2025 година да имате много щастие, късмет, да сте живи и здрави. Много не дейте да забелязвате на Дарито облеклото, просто я боли главата. Съжалете в коментарите, поставете лайк, защото Дарито сега боли я главата и се съгласи да отворим адвент календара. Това заслужава един лайк или абониране. Едно от двете. Добре. Даже може и двете. Да, най-доброто решение. Браво да. Ами отново честита нова година и също така, ако искате да гледате предишната част, можете да отидете в моя канал, който се казва Мария Стар и линк към него ще има в описанието тук някъде. А пък следващата част също така ще бъде в моя канал, който се казва Мария Стар. А сега нека да отворим 8 прозорче. 8-то прозорче го отварям аз, то се намира ето тук. И така, да, 8-то прозорче го отварям аз. Омага, хора! Много красиво. Това е още една гривничка, между другото. Вчера също се падна гривничка, обаче няма да покажем, защото трябва да отидете в моя канал и да видите каква се падна. Но тази е по-красива, мисля, че. Да. На теб кое повече ти харесва? И двете буквално. Но на мен тази Да, и на мен между другото звезди много ми харесват, обаче според мен тази е по-красива. Не, промених с решението и двете са много красиви. Поне вече и аз ще имам, и Дарито ще имам. Ами, отново ви казваме за трети път в това видео честита нова година. Бъдете живи и здрави, щастливи, успешни, ученолюбиви, учениците, ама не само. Можете да гледате следващата част в... на името канала. Да, Мария Стар, линк към него ще има в описанието. Чао, чао! Чао, чао! Оля, горката Дари, как я боли главичката, много я съжалявам. Поставете лайк за това детенце, буквално детето чудо. Тя заслужава лайк и абониране. Или поне едното, защото боли я главата и се съгласи да... Хора, буквално Да, то вече... Вече е оправено леглото да спи, обаче, заради главата обаче... Съгласи се, защото иска да се абонирате. Ами, чао. Чао, чао!